името на Аллах всемилостивия, милосърдния. Кълна се в строените в редици и в гонещите с решимост и в четящите напомнянето мелаике. Вашият Аллах е единственият, господаря на небесата и на земята и на всичко между тях и господаря на изгревите. Украсихме ние най-низкото небесо краса от звезди и го опазваме от всички непокорни сатани, за да не могат да чуят нищо от върховните небеса и са замеряни от всички страни, за да бъдат пропъждани и за тях има постоянно мъчение. Освен който долови слово от мелаики и тогава го последва изгарящ пламък. И ги попитай неверниците какво мислят. Те ли са по-трудни за сътворяване или другите, които сътворихме? Тях сътворихме от лепнеща глина. Да, ти се удави, а те се подиграват. И когато ги получават, те не се получават. И когато видят знамение, те се присмиват. И казват, това е само явна магия. Нима като умрем и станем пръсти кости, нима наистина ще бъдем възкресени. А нима и древните ни предци? Кажи, да, и ще бъдете унизени. То ще е само един вик, и ето ги, проглеждат. И ще кажат, о горкони, това е съдният ден. Това е денят на разграничението, който вие отричахте. Аллах ще повели на мелаике. Съберете онези, които огнетяваха техните спътници и онова, на което са служили, вместо на Аллах, и ги подкрепяйте по пътя към ада. И ги задръжте. Те непременно ще бъдат питани. Какво вие та не си помагате един другиму? Да, в този ден ще са покорни. Ще се обръщат един към друг и взаимно ще се обвиняват. И ще кажат на съдружаваните от тях. Вие ни се представяхте като праведни. Ще кажат съдружаваните. Не, вие не вярвахте. А ние нямахме власт над вас. Да, вие бяхте престъпващи хора. И се изпълни спрямо нас словото на нашия господар. И наистина ще вкусим мъчението. И вас заблудихме и ние самите бяхме заблудени. В този ден ще бъдат съучастници в мъчението. Да, така постъпваме с престъпниците. Когато им се речеше, няма друг Аллах, освен Аллах, те се възгордяха. И казваха, нима ще изоставим боговете си заради луд поет? Да, той донесе истината и потвърди пратениците. Непременно ще вкусите болезненото мъчение, ще ви се въздаде само за онова, което сте вършили. Но не и за преданите раби на Аллах. За тях ще има знайно препитание, плодове, и ще са удостоени в градините на блаженството, на престоли един срещу друг. Ще им поднасят стакани от извор, кристален, приятен за пиещите. От него нито боли глава, нито се опияняват. При тях ще има жени с целомъдрен поглед, с прелесни очи, сякаш са скрити бисери. Ще се обръщат един към друг и взаимно ще се разпитват. Ще рече един от тях. Аз имах приятел, който казваше. Нима наистина си от повярвалите. Нима като умрем и станем пръсти кости, нима наистина ще има за нас възмездие. Рече, ще надзърнете ли? И надзърна и го видя в средата на ада. Рече, кълна се в Аллах, ти едва не ме погуби. И ако не бе благодата на моя господар, щях да съм доведен с теб. А нали ние вярващите не ще умрем, освен първата ни смърт, и не ще бъдем наказани? Това е великото спасение, за такова дейните да действат. Дали това е по-добро за пребивание или при дървото Ас Закум? Сторихме го изпитание за огнетителите. То е дърво, изникващо от дъното на ада, плодовете му са като главите на сатаните. А те от него ще ядат и ще си пълнят стомасите. После към това ще им се примесва питие от вряща вода. После тяхното завръщане е към ада. Те завариха бащите си заблудени. И въпреки това се впуснаха по техните следи. А преди тях повечето от древните бяха в заблуда. И изпращахме сред тях предупредители. И виж какъв бе краят на предупреждаваните, но не и за преданите раби на Аллах. И Нух ни призова. И как прекрасно откликваме. И спасихме него и семейството му от огромното бедствие. И сторихме неговите потомци да просъществуват. И оставихме за него спомен сред сетните. Мир за Нух сред народите. Така награждаваме ние благодетелните. Той бе един от нашите вярващи раби. После издавихме другите. И сред неговите последователи бе Ибрахим, как се яви пред своя господар с чисто сърце. Рече той на своя баща и на своя народ. На какво служите? Нима искате лъжливи богове вместо Аллах? И какво мислите за господаря на световете? И отправи поглед към звездите и рече, аз съм болен. А те му обърнаха гръб и си отидоха.
и се прокрадна при боговете им и рече, няма ли да похапнете? Какво вие, та не говорите? И се наведе на тях и ги удари с десница. И щом видяха боговете си потрошени, отидоха при него забързани. Рече, нима служите на онова, което вие сте издялали, а Аллах е сътворил и вас и онова, което правите. Рекоха, издигнете за него клада и го хвърлете в пламъците. Замислиха коварство спрямо него, но ние сторихме те да са унизените. И рече Ибрахим, отивам при своя господар, той ще ме напъти. Господарю мой, дари ме справедни потомци. И го благовестихме за смирен син. И когато порасна и започна да ходи с него, той рече, о, синко мой, сънувах, че трябва да те заколя. Какво ще кажеш? Рече, о, татко мой, прави каквото ти е повелено, ще откриеш, ако Аллах е пожелал, че съм от търпеливите. И когато двамата се подчиниха и той го положи по лице, ние му извикахме. О, Ибрахим, ти изпълни съня. Така награждаваме ние благодетелните, това е явното изпитание. И за него дадохме в замяна голямо жертвено животно и оставихме за него спомен сред сетните. Мир за Ибрахим. Така награждаваме ние благодетелните, той бе от нашите вярващи раби и го възрадвахме за Исхак, пратеник от праведниците. И благословихме него и Исхак, а сред техните потомци имаше и благодетелни и явни угнетители на себе си. И въздарихме Муса и Харун с пророчеството и спасихме и тях и народа им от огромно бедствие. И им помогнахме и те бяха победителите и дадохме на двамата разясняващото писание. И ги насочихме по правия път и оставихме за тях спомен сред сетните. Мира за Муса и Харун, така награждаваме ние благодетелните. Двамата бяха от нашите вярващи раби. И Иляс бе от пратениците. Рече той на своя народ, не се ли боите? Нима призовавате Баал, а изоставяте най-прекрасния творец, Аллах, вашия господар и господаря на древните ви предци. Но го взеха за лъжец и затова те ще бъдат доведени в ада, но не и преданите раби на Аллах. И оставихме за него спомен сред сетните, мир за Иляс. Така награждаваме ние благодетелните, той бе от нашите вярващи раби. И Лут бе от пратениците, спасихме него и семейството му, всички освен жена му, една старица, която бе сред оставащите. После изтребихме другите, а вие минавате покрай тях сутрин и вечер. Не ще ли проумеете? И Юнус бе от пратениците. Избяга той на натоварен кораб. И жреби и хвърлиха, и той бе от губещите. И го глътна китът и заслужи порицание. А ако не бе от възхваляващите, щеше да прекара в корема му до деня, когато ще бъдат те възкресени. Но го изхвърлихме изтощен на голия бряг. И сторихме над него да израсне храст широки листа от вида на тиквата. И го изпратихме при 100 000 души, дори повече. И повярваха те и ги оставихме да се наслаждават до време. И ги пита Йо Мохамед, какво мислят нима за твоя господар са дъщерите, а за тях синовете. Или ние в тяхно присъствие сътворихме мелаики от женски пол. Ала не, те изричат своя измислица. Аллах роди, те наистина са лъжци. Нима той предпочете дъщерите пред синовете. Какво вие, как отсъждате? Не ще ли се поучите? Или имате явен довод? Тогава донесете вашето писание, ако говорите истината. И измислиха родство между него и джиновете, а джиновете знаят, че ще бъдат доведени за равносметка. Всечист е Аллах от онова, което му приписват тези, но не и преданите раби на Аллах. И вие, о неверници, и онова, на което служите, никога не можете да изкусите срещу него, освен онези, които ще горят в ада. Мелаике казват, всеки от нас има свое определено място. Наистина, ние сме строените в редица и ние сме прославящите. И преди теб, о Мохамед, неверниците казваха, ако имахме и ние писание като предците, щяхме да сме предани раби на Аллах. А когато дойде при тях, не повярваха в него, но ще узнаят. Още преди казахме на нашите раби пратеници, че именно те ще са подкрепените и че именно нашето воинство ще победи. И се отвърни от тях за определен срок и ги гледай скоро и те ще видят. Нима за нашето мъчение бързат. Ала спуснели се то над домовете им, колко злощастна ще е утринта за предупредените. И се отвърни от тях за определен срок. И ги гледай, скоро и те ще видят. Пречисте твоят господар, господаря на могъществото, от онова, което му приписват. Мир за пратениците и слава на Аллах, господаря на световете.